Здравейте отново! Продължаваме с втора част за агресията. В първата говорихме за основните типове агресии, с какво се характеризира психологическото насилие, теорията на Юнг за сянката и слънцето, как да открием сенчестата страна в себе си и разбира се триадата за насилник, жертва, спасител, която е доста популярна в последно време. След това преминахме към насилието в конкретно двойките, като се позовах на ето тази книга, която е доста добре написана от френската психоаналитичка Мари Франс Ирогаен. За съжаление тази книга вече е изчерпана по книжарниците, по антикварни книжарници също я няма, но за хората, които се интересуват от тази тема, искат да влязат в дълбочина, я препоръчвам, пак я посочвам. Със сигурност тук има много ценна информация. Аз поделям една много малка част от нея, синтезирана и обобщена от моята гледна точка. Но тук има и много конкретни примери, с което се дава яснота на теорията. И та в последното видео стигнахме до склонността към насилие. Както казах и преди това, физическата агресия е по-скоро я преписват на мъжката част, тъй като мъжете чисто физически са доста по-силни от жените. И авторката разглежда няколко различни теории. Първо от гледна точка на биологията, тя казва, че според биологизаторите, мъжете, които са склонни към насилие, имат високи дози тестостерон. Това е мъжкия полов хормон. В същото време обаче казва, че не всеки мъж с висок тестостерон бие жена си. Друга гледна точка е на социобиологията, според която насилието спрямо жените представлява желание за доминиране, съдържащо се в гените на мъжа, и когато мъжа не успява да доминира по естествен начин, това се случва съответно през насилие. Сега, друго, което тя посочва, е семейната история или фамилната обремененост. Т.е. ако е бил свидетел или жертва на насилие в семейството си, и със сигурност това допринася, гледайки с този модел, то да се повтаря когато човек стане възрастен и осъзнат индивид. Но съответно тя казва, че не всеки насилник мъж е бил жертва на насилие в собственото си семейство. Друга гледна точка е социалното формиране. Това ви казва, че е доста важна точка, тъй като тук се дава за пример социалния пример. Какво си има предвид? Когато се наблюдава поведение на доминиране на един човек над друг и това среща социално одобрение, едно дете си дава, сметка, по-скоро заключение, че това е социално приемливо поведение, това обществото го одобрява и това е търсено поведение. Като примери за социално наблюдение, това може да бъдат филми, реалити предавания, средата извън дома, абсолютно всичко, което се наблюдава извън семейството. И всъщност, мъжа, защото в случай тя говори за мъже, свиква да реагира чрез насилие, когато иска да разтовари вътрешното си напрежение. Така. Всички тези теории имат своето обяснение какво прави един мъж склонен към агресия. Те не се изключват една друга, а по-скоро се допълват. И сега тя изважда и конкретни характеристики на мъжете, които допринасят за това да стигнат до насилие. Първата, която тя показва, е проява на безотговорност. Това го споменах и в предния клип, когато отговорността се търси извън нас. Партньорката ми е виновна, шефа ми е виновен, държавата ми е виновна. Изцяло се избягва от това да се поеме лична отговорност. Също така може да се свържи с религиозни вярвания или пък алкохол, който е размил представите за добро и лошо и те подтиква към тази агресия. Но и тук тя казва, всички мъже, които казват, че не могат да контролират гнева си у дома, всъщност го правят много добре в социалната среда. Другото, което споменава важно, че дори се изкарват жертви на ситуациите. Те не са искали да бъдат агресивни, но са били провокирани и не са имали друг избор. Следващия критерий, който тя посочва, е психически нестабилни мъже. Те се чувстват слаби, уязвими, неподготвени, така да кажем, за външния свят и изискванията към тях.
и неспособни са да доминират в социалната среда, така да се каже, и затова доминират над по-слабите от тях, а именно техните половинки. И контрола, който нанасят върху другия, компенсира липсата на вътрешен самоконтрол. Следващия критерий, който посочва, е страх от изоставяне и зависимост. Тя го посочва инфантилния страх да бъдат изоставени. Така всяка ситуация, която напомня или поражда чувство за раздяла, събужда от тях гняв и страх. Те стават мрачни и раздразнителни и съответно агресивни. Парадоксът тук е, че бидейки агресивни, те създават атмосфера, която малко или много принуждава партньора да си тръгне. В същото време, проявата на агресия, целта е да държи жертвата на разстояние, за да не се чувстват емоционално зависими от тях. Насилниците да не се чувстват зависими от жертвата, а пък други се паникьосват от мисълта, че ще бъдат изоставени и се опитват да измолят прошка и да поправят своето поведение. Интересно как точно. И другото, което казва, че понеже не може да живее сам, мъжът често намира много бързо следваща половинка и жертва, която да проектира своята несигурност. Друга характеристика, която посочва, е слятата връзка, т.е. те са постоянно заедно, границите са размити, къде съм аз, къде си ти, това, което говорих в предното, контрола върху мислите, върху ценностите, социалните контакти и тем подобни. Твърде голямата дистанция отключва страха от изоставяне. За да се чувства добре, следователно те трябва да бъдат постоянно заедно и да знаят къде се намират техните жени. Бъркат любовта с притежанието. Следващата точка, за която тя говори, е много интересна и тя е заучената властност. В последните години е много популярен терминът заучена безпомощност, поне аз постоянно го срещам. Под заучена безпомощност се определя поведение, в което каквото и да се случва, човек реагира: аз не мога, аз не знам, аз не разбирам. Ако направим препратка към триадата жертва, насилник, спасител, типичната жертва, каквото и да стане, аз не мога, аз не разбирам, аз не мога да се справя. И според Мари, авторката на книгата, това е много характерно за жените. Докато при пък мъжете, те са заучени на властност, т.е. че трябва да доминират, че трябва да водят семейството, на тях трябва да се разчита. И когато се откъснат от своето семейство, на родителите си, те осъзнават, че не са толкова, че са доста безсилни във външния свят. И тези стереотипи на силни могъщи мъже понякога се оказват непосилен товар. И те се опитват да прикрият своите слабости, като доминират върху партньорките си. В предното видео го споменах, пак ще го спомена, че при тази динамика насилник-жертва, насилника не чувства вина, а жертвата чувства. И тук е много интересен факт, че чувствайки вина жертвата и това, че е провокирала по някакъв начин насилието, тя се опитва да компенсира. В някои случаи, разбира се, не във всички, опитва се да компенсира, като става още по-добра, още по-успешна, още по-грижовна, още по-мила, с което пък от един несигурен мъж това още повече подкопава неговата несигурност и още повече има желание да доминира и унижава. Също така може да изпитва завист към това, че тя се справя с толкова много неща и толкова добре, и също това да провокира агресия у него. Най-засегнато така. И другото, което сега тя говори, на мен би ми било много интересно да споделя с вас, е самите профили на мъже, които са склонни на насилие. Тук ще си позволя да чета малко повече, тъй като авторката изключително добре ги назовава. Няма да чета абсолютно всичко от край до край. Аз съм си подчертала някои неща, които са най-важни като точки. Първият тип личност мъже, които тя посочва, че са склонни към насилие, са нарцистичните личности. Тя казва, докато нормалният нарцисизъм е в основата на нашата собствена идентичност и ни зарежда с идеали и амбиции, то патологичният нарцисизъм е голям източник на насилие. Тези личности изпитват необходимостта да бъдат обект на възхищение. Те са мегаломани. При тях малко така се получава, че колкото и да се правят комплименти, колкото и да се налива като в празен съд, в който изтича всичко. Те се чувстват самите те хронично празни и вниманието никога не им е достатъчно.
Също така обичат да се явяват като наставници, учители, които да учат другите на почтеност, забележете. За да запазят своето надмощие, те критикуват без умора всичко и всички. Тоест, когато насоча вниманието към теб и колко си уязвим ти или колко зле си ти, никой не вижда моята собствена уязвимост и слабост. Те постоянно имат нужда да бъдат успокоявани до такава степен, че стават зависими от това. Те не търсят любов, а възхищение и внимание. Служат си с методите, от които... Когато една нарцистична личност проявява агресия, си служи с методите, от които самата тя най-много се страхува. Често се случва да отмъщава за тайна обида или унижение в миналото. При тези индивиди всеки провал бива изживяван като лична обида. При тях не става въпрос за импулсивна агресия, при тях е съзнателно действие, което цели да нарани другия човек. В последно време доста се говори за нарцистичните личности. Всеки един човек, без значение мъж или жена, който покаже някакви така неодобрителни черти, бива наричан за нарцис. Аз искам да го отбележа, че далеч не всички хора, които се държат неприемливо, са нарциси. Както и самата авторка казва, нарцисизмът в норма дори е полезен. Ще продължим и с другите типове, за да видим каква е разликата. Следващия тип, който тя показва, е антисоциалните личности или психопати. Те са неспособни да се подчиняват на социални норми, може да ги разглеждаме като агресивни нарцистични индивиди. Те се представят за жестоки, безчувствени към болка, хвалят се, че ще смажат другите, че са най-силни. Преминаването към агресивни прояви при тях представлява единствения начин да изразят своето вътрешно напрежение. Тяхното насилие е преди всичко импулсивно, свързано с постоянна раздразнителност и импулсивност. Имат липса на емоционална реакция или повърхностни емоционални реакции. Тези мъже не са способни да си представят болките или страха на другите. Според Джон Болби, който развива теорията за привързаността, тя е много интересна, може би ще направи за това видео, според него психопатията е форма на крайно откъсване, която се дължи на хронично чувство на безсилие, изпитано от детството, когато детето е било притеснено в своите интимни нужди и лишаване от близост. Тоест, говорим за една изключително дистанцирана майка, която по възприятието на детето по никакъв начин не е имала топла и любяща връзка с него. Детето в своята най-рана възраст е чувствал постоянно отхвърляне и дистанция от гледна точка на майката. Булби, неговата теория на привързаност, много набляга на първите 2 години след раждането и говори сигурна, несигурна привързаност, когато детето се чувства сигурно или съответно несигурно в отношенията с майка си и дали майката ще откликва на неговите нужди. Тук говорим със сигурност за неправилна, така да го наречем, връзка с майката. Детето усеща майката като дистанцирана, студена и дори враждебна. И тук също пише, насилието на психопатите е опасно и може да доведе до убийство. Следващите типове личности, които показва авторката, че са склонни към насилие, са граничните личности или по-популярното бордерлайните. При тях почти постоянно чувството на вътрешна празнота, на раздразнение и на хладен гняв на вълни. Техните емоционални реакции са бурни и резки, присъщи са непредвидени внезапни промени в настроенията и голяма импулсивност. Всяко преживяване, свързано с неудовлетвореност или с липса на нещо, събужда в тях желание да разрушат другите и връзките, които ги свързват с тях. Не са устойчиви на фрустрация, която предизвиква от тях бурен гняв и неуместна ярост. Страхуват се да не бъдат отхвърлени, гледат да изпреварят и да отхвърлят, преди да бъдат отхвърлени самите те. Те изпитват огромна нужда от обич, но ако партньорите им се доближат твърде много до тях, се страхуват да не изпаднат в зависимост и реагират чрез насилие. Те предпочитат компанията на приятелите пред семейните отношения. Проявяват силна амбивалентност прямо всеки, към когото зависят. Фазите на насилие при тях не са директни атаки, а начин да се успокои вътрешното безпокойство.
това избухване на физическо насилие може понякога да доведе и до убийство поради липса на контрол върху себе си или случайно, или пък случайно, нали, в проявата на насилие. Те са крайни, ако не са всичко, значи са нищо. Това е много характерно, за граничните личности. Предприемат психоанализа, ако с цел да изтъгнат омразата, която изпитват към майките си, сочва авторката. Този тип личност се формира още в ранен стадий, тъй като цяло всичките се формират в ранния стадий. Разкъсани между крещящата нужда им се помогне и страха да не бъдат отблъснати или да не станат зависими. Те са податливи на лечение, но изискванията им са двойствени, защото са разкъсани, сега да го разбирам, между крещящата нужда да им се помогне от една страна и страха да не бъдат отблъснати или да станат зависими. Сега аз тук да допълня за граничните личности. С тях наистина е много характерно всичко или нищо, живот на ръба. Гранични личности са такива, които обичат екстремни спортове, които обичат хазарт, имат голям брой сексуални бройки, алкохол, наркотици също. В общи линии все едно постоянно са на границата между живота и смъртта и тестват къде е тази граница. Не случайно са и гранични и се наричат гранични, защото при тях границата липсва. Сега, следващия тип, който посочва авторката, е личност с нарцистична перверзност. В предното видео говорех какво значи перверзно насилие и че това е вид насилие, което не оставя никакви физически следи, но доста голяма доза неувереност и съмнение в себе си и не жертвите, а последиците от този вид насилие са доста големи и трудно се премахват дори с терапия. Така, те са умели манипулатори, социално адаптивни, а тъй като безспорно обичат властта и са хитри стратези, успяват лесно да се доберат и до ключови позиции. Тяхното насилие е коварно, прикрито и продължително. То действа върху емоциите чрез вербална агресия на малки порции, като използва ирония, сарказъм и подигравки. Те са безчувствени и не си дават сметка, какво психологическо насилие упражняват върху партньора си. Отказът да се задоволят емоционалните нужди на партньора при тях не се дължи на липса на любов или нежност, а на пълна незаинтересованост към другия, който не съществува, не заслужава внимание, освен когато имат нужда от него. Тяхното насилие е инструментално, насочено към определена цел. То не е циклично, а постоянно. Тяхното поведение не е съзнателно и обмислено, а компулсивно. Те са били принудени да реагират по този начин, защото другите са го търсили. Те са спокойни и хладнокръвни, сякаш винаги владеят положението. Проекцията на отрицателни чувства върху другия им позволява да се разтоварят от трудни поносими емоции, като депресия и тревожност. Проекция само да вметна. Това означава неприемливи емоции, импулси, мисли, които имаме в себе си и ги отричаме. Ги проектираме в човека от среща и казваме той или тя е или какъв си, всъщност говорим за себе си. Но е много по-лесно, когато говорим за някой друг, отколкото да приемем, че го има в себе си. Този тип личности, нарцистично перверзните, постоянно проектират върху другите своите негативни емоции, като депресия и тревожност. Този механизъм функционира добре, те се чувстват спокойни, като впрочем това им позволява дори да бъдат приятна компания. Те най-често избират своите жертви сред жизнерадостни хора, сякаш искат да откраднат част от тяхната сила. Могат също да търсят жертвите си в зависимост от материални облаги, които ще им донесат. Светът им е разделен на добри и лоши. Тъй като се чувстват безсилни, те се страхуват от всесилието, което виждат от другите. Подозират от тях лоши намерения, които всъщност са проекция на тяхната собствена недоброжелателност. Тези личности могат да се облекат по някого, по дейност или идея, но твърдо повърхностно, защото истинските чувства не са им познати и по-точно чувството за тъга и скръб. Тези индивиди са хищници. Опасността от тях се състои първо в тяхното умение да разрушават, способността на другия да разсъждава. Жената за тях се явява не партньорка равна на тях, а съперница,
която трябва да се смачка, защото не се чувстват на нейната висота. Тук има един пример. Изключително рядко е тези личности да стигнат до убийство. Изобщо не се подават на лечение и впрочем не изпитват и нужда от такова. Ако по някакъв начин стигнат до терапия, по-скоро целта им е да манипулират терапевта. Така, следващия тип личности са ригидните личности. Характерното за ригидните личности е, че те много трудно се поддават на промяна, обичат едни и същи повторяеми действия, не обичат промените, всеки ден трябва да предварително да се знае. Не точно предварително да се знае какво ще се случи, а да бъде повтарящ се всяко място. Всеки предмет в къщата си има определено място, след едното следва другото и дори най-малката промяна може да ги извади извън равновесие. Тук тя ги нарича болни от натраплива невроза. Това са перфекционисти. В обществото умеят да се приспособяват, спазват благоприличие, никога не нарушават законите. Като личности с тях е трудно да се живее. Те са взискателни, обичат да се налагат, егоисти са и са скъперници. Всеки прилив на емоция ги плаши. Да, те са изискващи, те имат своя ред в главата, както казах, и ако някой не го спазва, бива санкциониран за това. Те смятат себе си за сериозни, а всички останали според тях са безотговорни и непоследователни. Смятат, че тяхното правене на нещата е най-добрият възможен начин. Изпитват нужда да контролират, да оспорват, да затрудняват всяка инициатива, която не излиза от тях. Тяхното насилие се проявява най-вече в принуда и власт. Този тип личности рядко стигат до убийство. Вредата, която нанасят, по-скоро се дължи на ежедневния натиск и непрестанния контрол, който изтощава партньорите емоционално. Те охотно се подлагат на лечение, но не бива да очакваме радикални промени в този случай, защото не е случайно тяхното име е ригидни. Много трудно при тях може да се случат промените и да дойде нещо ново. Следващия тип личности, който посочва авторката, са параноидните личности. От параноя. Това са ревнивите личности, личностите, които смятат, че постоянно някой ги преследва, завижда им, иска да им направи нещо лошо, изключително мнителни. Общото при тези индивиди е тяхната ригидност, затова прекалената емоционална близост някой ги плаши. За тях други е виновен, за всички неблагополучие. Представата им за роля на мъжа и жената обикновено е безкомпромисна. Жената трябва да се подчинява и затова изолират материално, като ни позволява да работи. Това са същите онежи, които управляват контрол на децата си и се правят на големи началници в службата. Параноика преследва партньора си до дупка. Каквото и да направи другия, за да неутрализира конфликта, всичко се обръща срещу него. Ако реагира ядосано, обвинен в насилие, ако се опита спокойно да намери изход от положението, е обвинен в пресметливост. Параноикът притежава способността да приписва на другите недостатъци, които не иска да види в себе си. Отново проекция виждаме. И най-малката грешка от другия е безкомпромисно осъждана. Тези индивиди нямат доверие на никого и най-вече на близките си. Те крият чувствата, не се доверяват, опасяват се, че онова, което те възприемат като слабост, т.е. ненужни чувства, които изпитват към някого, може да бъде използвано срещу тях. Потискат своите ефекти, за да се защитят и рядко проявяват насилие извън дома си. Те мечтаят за велики дела, но непрестанно са разочаровани и огорчени. Нещата никога не се подреждат, както са си ги замислили. Те се съмняват във верността на своите партньори. Тази болезнена ревност е наречена съпружеска параноя. Те до такава степен се страхуват да не бъдат изоставени от мисълта за изневяра, че подчиняват всичко на тази идея, макар в случая да не става дума точно за наудност. Тази прекомерна ревност не се среща единствено при параноидните личности. Граничните личности и психопатите също биват опасни ревнивци, но при параноиците ревността може да доведе и до убийство. При всички случаи ревността е още по-опасна, когато е съпътствана от употреба на алкохол.
Така, аз може би тук искам да внеса още малко, нали, какво се изразява тяхното поведение. Това е постоянно следене и контрол, къде си, с кой разговаряш, ако си излязъл с приятели или в обща компания, къде си седнал, до кой си седнал, да се преместиш, кой друг е в заведението, да се следят телефонни разговори. Чувала съм за такива случаи, в които се отива в някоя от организациите. Типа едно, Теленор и Виваком имат познати, си вадят разпечатка на приятелките, с кой е разговаряла, проверяват се номерата, на кой са, следи се, поставят се камери без нейно знание. Всичко се поставя под съмнение. Тук не знам дали съм го подчертала, но при тях е много характерно, че също така, нали, параноята може да се обърне към някоя минала ситуация. И тук е точно парадокса, че миналото нещо, което се е случило и ти нямаш контрол над него, няма как да го промениш, но се държи сметка и се изисква защо това се е случило, как се е случило и така нататък. Така, продължавам с книгата. Най-големия риск да премине към действие параноика е ако жената го напусне. Така, и до убийство, съответно, както казва авторката, те са склонни към това. Сега, тук на малко вметване, тя казва, че едни личности са по-склонни от други, едни рядко стигат, други са, нали, по-предразположени, но това много зависи от индивидуалния случай, индивидуалния човек. Не бива да ги слагаме всички по топ знаменател и така нататък, но със сигурност трябва да си има едно. Всяка една от този тип личности, стигайки до агресия, би могла дори по невнимание да стигне до фатален край. Така, от насилието на параноиците няма изход. Също така посочва, че може към някоя религиозна общност да се присъединят, което му позволява да упражнява неограничено своята нетолерантност. Има случаи, когато параноикът се превръща в гуру и налага на жена си психически и физическо подчинение. Така, параноидните личности са най-опасни. Всяка реакция, която те възприемат като оскърбление, може да провокира от тях безкомпромисно и пагубно отмъщение. Тяхната ярост и ревност могат да доведат до убийство не само на жената, която се опитва да избяга от тях, но понякога и на децата, следователно и евентуално след това да се самоубият. Когато мъжът е параноик, страхът е онова нещо, което задържа жената. И този страх, уви, е оправдан. Тези хора рядко се подават на лечение, те не изпитват никакво чувство за вина, защото са убедени, че те не създават проблемите и че е напълно естествено да реагират по този начин. Между другото, в една друга книга бях чела за параноиците и за склонността към ревност, в която се говореше, много интересно се споменаваше, че всъщност при параноиците има една доза радост, когато хванат партньора си в изневяра. И си казват, да, прав бях, знаех, че ме лъже. Тем подобни, това е малко като пирова победа, защото все пак партньора им ги е излъгал. Това са основните типове, които тя посочва като типове личности, които, нали, са склонни за насилие. Аз бих допълнила, че всеки един от тези типове съответно има и своето отношение към, как да го кажа, в норма. Може да бъдеш гранична лична в норма, може да бъдеш нарцистична личност в норма и тогава тези прояви са здравословни. Една здрава личност може да има отговори от, как да кажем, от всеки тип в различни ситуации. Може човек да се открива и това не означава, че може задължително да стигне до край, до агресия и така нататък. Да, пак казвам, тази книга е доста интересна.
Тя прави един много добър анализ за това, което споделих, като прочетох и споделих от книгата за учена властност и за учена безпомощност при мъжете и жените. Книгата е писана 90-те години и нали, не се отчита факта на новото време, социалните мрежи, влиянието, тормоза, който може също да се проявява през тях. Но се засягат ролите изцяло, като цяло на жената и на мъжа в отношенията. Това, че се очаква жените да бъдат мили, добри, скромни, приемащи, обгрижващи, а мъжа да бъде силен и доминиращ. В сегашно време, близо 30 години по-късно, виждаме, че има едно обръщане на ролите. Мъжете стават малко по-пасивни, повече се грижат за себе си, за външния си вид, жените стават по-агресивни, по-настъпателни, по-доминиращи и аз и затова нерядко пъти казах, че всъщност голяма част от видовете насилие, особено при психологическото, говорим извън чисто физическото, вижда много типично женско поведение, което в момента наблюдавам около нас. Агресията е нещо, което не бива да се толерира, както от другия, така и в нас самите. Затова трябва да се наблюдаваме, да анализираме своето поведение и да търсим конструктивни начини как да се справим с своя гняв. Най-общо казано. Мисля да направя и други видеа по темата. Надявам се тази тема да е била интересна и полезна. И ако има някакви допълнителни въпроси, може да ги пишете под видеото. Довиждане!